Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Марк Патрик. Днеска тук е един известен ютубър, а това е Епсген. Така излезе, той само каза една дума. Да, малко да поиграем, защото не бях снимал. Да, от памет и века, 5 месеца смисъл. Много сериозна игра в смята, че... Да, знам, че са. За трионци го убих. За малко! Явре, ти обичаш ли да пръскаш? Окей. Излагаш се. Аз или ти? Ти. Хъбе. Това е Епсген. Аз го снимах. Иска да ви го покажа, когато ме е да. Ама аз сме с 3 клипа. Да. Аз имам 2 клипа. Гаден, турче мячо. Аз ще отида там долу, да видя. Знам ли, човек? Някой може да... Ама си малко този звук. Хайде. Чакай малко, ще седите. Може са тука. Бъдя, мама? Чакай, сега ще видим. Там път много му изтърха ти да нямаш обед. Че... Да шобят. Давай, сам път. Ама хубаво. Къде он вече е мъртъв. Гад. Ще заложи бомбата, бе. Ти какво ми казваш като църква? Он се умрял там горе. Това е добре. Заложи бомбата, абе, че си. Да. Не! Просто. Не се играй ти, бе, брат. Какво се направи? Аз не съм за толкова добър. О, дигъл! Аз не че съм по-добър. Аз съм по-добър. Хата си го не изпълня за собствено. Сега го качиш ли падя? Ще го кача. Ще го чакаш. Се някога. Юга. Аз как се оплаших, човек. Един път го отиде. Да, аз. На 34 кръста няма. Да, бе. Голям съм и аз, нали? Много съм красив. О, брат, дай бе. Иди рун. Да, следващия. Ама го спреш да се рипаш. Той има ли някакво оръжие? А може да тръгна. Да я меря сега. Дай! Давай, тигре, давай! Ау. Къде са тия? Сигурно не справят. Много неудобно. Това само да знаете, хората това съм аз. На твоя комп не е удобно, брат. Чакай от тук. Добре, трябвам да я на мен. Виж Хитман, пише така. Не ми е удобно на това тия комп. Комп. Нито едното. Бъркничка. Познай как се казва. Димитричка. Димитричка. Обаче настоява да я наричам Диди. Това не ми трябва. Не бе, как ще филмиш? Как макар с него да бъда човек? Ще филмиш? Без да се върнеш, да не трябва. Кое? Нищо. Мама го, нали? Ти... Мале, как си оплаши за се. Ще видя на бето, защото малко... Не ми се да...
Вяра. НАТО е над, пази. Не го види. Знам. Но ти има яд. Ко ти е? Ко ти зелено? Да, ме имам. Дадох ти! Фак. Следващия. Имам 110 кръв. Имам 110 кръв. Силно един човек. Как се радва. Какво се прави, човек? Какво се прави? Кота? Изигра още два, те си прави клипа. Брат, си играйте и. Как ти да Трябва да презаредите или иначе? Вече не се играе така. О, брат! Че вървиш и стреляш? Като бърсно пъх. Стръскил за Ася. Вземи го! Ася, дай. Да, дай, гледай. Какво направих аз? Не, човек, не знам. Нещо стана. Сега той ще се играе сам. Ма трябва да много да вляза в този сервер. Какво искаш да бъдеш? Айде ти. Чечо. Майка съм метна. Направо не ми се гледа. Гледай ги те. Кой ти да? Човек иска да спира клипа вече. Не, няма да спрам. Сега Ще станеш безинтересен, аз искам да. Няма да става безинтересен. Абе ти си тук съвър безинтересен. Ти чуваш ли са? Хубаво, няма да говорим. Не, ще говориш. Няма говориш. И се оригна. Якъс гене голям простак. Обървам мъжете само да ви кажа. Вярно си е. Не се, че обичаш да пръскаш. Да. На цветята обичаш? На Стоян, как му беше това YouTube страницата? Кой няма? Мале. Да. Ти си много абонати, бе. С един? С 100. Аз ли? Аз съм с един. С 0. Еми да, това е много ясно. Те си ми правят. Но фарите няма се убият. Ари, уе! И то си му играй. Кът мене направо. Кът мене. Сто сега ще чакали човек. То негото не е чакалене. О! Късмет. Купрато е, уе. Кой спечели? Не. О, да я. Не. Не. После сега. Не ти го викаш от 7 часа. Да. Аз се концентрирам. Аре, пейнтбол. Не бе. Ето ще е по-яко човек. Аз ти казвам, че ти. Ама... После ще те питам едно нещо, защото тук не е за... Съвет? Да, съвет. О, това е ката ми е любима човек. Че питай, ако... Моля сега... Не спечелихме. Тоест те спечелиха, не аз. Питай. Ама не тук, защото ме срам. И какво ме срам? Кажи на ухо. Дай ти да изкараш. Не. О, уби го! Това пейнтбол е супер лесно и боско. What the fuck? Онзи отгоре не го наблюдава, майко. Ами добре, хората ще бъде за сега. Аз бях Марко Петър, като сега се абонирате, ако искате не се абонирате, дигнете палец нагоре, коментирайте нещо долу. До скоро!